И здравейте хора, аз съм Крафт и днеска играем Smash Hero. И аз съм Бълк, любимия ни герой, по-скоро моя. Ето Бълк. Choose Hero Бълк. И да... Абе, какво? Какво? Не! Ама... Оф, тая игра е много тъпа. И решава да ма садне. Добре хора, това е бая забавно. Аз забравих, че снимам. Не. Легоки. Добре. Ready, good. Чао. Добре хора, това просто е уникалната игра. Опа! Бълк е най-добрият герой. О! Не! О, не! Но! Бълк е на две, брат! Спаси Бълк! И печелим този рунд! Ту-ту-тут! Плюс 5 карма. Нещо. Добре, ще изиграем още една игра. И този път ще говоря малко повече, защото беше много скучно миналия път. И това Smash Hero е доста интересно. Като цяло на мен поне ми е бая интересничко. Той е Бълк като мене. Ние двамата сме Бълк. Те са Ботмон и Дум. Добре, така. Заставаме на позиция. Бум.
Бай-бай. Оно, но, то не е баба. Еми хората тут с нашия АФК, защото е тапак. Какво? Аз единия съм гъбу. Ой, до. Аранко лело. No, don't report me, pe, твърде хубаво. Ами, хората, те са двама, а аз съм един. Защото нашия педал и седи АФК. Ви само да видите и всяко ще направя аз. Аре де. Сега ще видите ви. Аре де. Елате тук. Така ли бе? Смаш кристал, но. De puta madre. Алелуя. Добре, единия мисля, че го бутнахме. Да, бутнахме го. Аз го убих. Не, той мен ме уби. Никога не ви препоръчвам да играете с човек, който е АФК и вие снимате клип. Да, тъпо е. И добре хора, това ще е всичко този ден, път ви е харесал. И чао!